Още веднъж да ви покажа. Сега последната част. Моите марлички. Отдолу съм сложила от това руло, кухненското, хартия виждате. И отгоре, понеже моят тензух, нямам тензух, имам от тези марлички, както виждате. Ще сложа тук. Отдолу съм наредила два реда, виждате ги, ето ги, над хартийката. Ще сложа и тук, след което ще го направя на руло. Да го завия, за да мога да го вържа и да го сложа отвън, да се суши един ден, една нощ. На другия ден с точилката ще трябва да го разточа. Ето, виждате сега как ще ги завия. Ето така ще ги завия. Виждате? Ето по този начин, защото нямам тензух и няма откъде да намеря. Ето сега. Ето с тази част правите така и спасявате положението. След което сега тук ще мина с един метален тел. От този за бушоните на времето имахме, знаете. Връзвам го ето така, след което ще го стегна малко повече и ще мина на няколко пъти около месото. Ако имате тензухче, това е целта, да не се полепват мухички и разни други насекоми. Виждате? Правите това. Ето така, по този начин вече е по-лесно да го въртиме. Ще мина от тук. Тук също ще го мина, за да мога да хвана това, този край. Приключваме тук. Можем още да го завиеме, но няма смисъл. След което ще продупча една дупчица. Ето тук в месото ще направя една дупчица, да мога да сложа една кукичка, да го окача отвън на простора. Ето го, виждате го. След един ден, когато предстои, с точилката разточвате хубаво, или ако го държите в хладилника, трябва задължително да има тежест. Една тубичка или от литър и половина бутилка, слагате отгоре по дължина за тежест или някакви камъни, ако имате чисти, измити, слагате. Ето го, това парченце вече е готово да отиде в сушилнята.